Топлината на живота. Беседа, държана от учителя на 8 юли 1924 година, Втори младежки събор. Ние сме говорили върху мъчението, труда и работата и разбираме три състояния на духа. Мнозина от вас, като се говори за мъчението, не се спират, бързат и мислят, че са разбрали мъчението. Мъчението – това е една велика наука. Трудът – това е друга велика наука. Работата – и тя. Значи, мъчението започва с физическия свят, дето материята е инертна. Човек, като не разбира законите на инертната материя по отношение на нас, със своето сцепление, със своята гъстота и със своята твърдост, представлява голяма спънка в развитието. Достатъчно е един такъв атом да падне, за да произведе цяла пертурбация във вашия ум. Не мислете, че причините, от които страдат хората, са много големи. Те са микроскопически. На тази инертна материя на мъчението съответства движението. Към труда материята е малко по-фина. Започва да се проявява разумното. Там се проявява топлина, има вече зачатък на живот, има напредък на живота. Влизаме в една материя, която е още по-разредена, съществува движение и се проявява светлина. В тия три области човешкият дух сега се проявява. И тъй, вие не може да подобрите вашия живот, ако не разберете законите на топлината. Ако не знаете да внесете светлината в коя и да е работа, вие не ще имате резултат. На себе си трябва да знаем каква топлина трябва да внесем. Сега с топлината ние свързваме проявяването на човешкия характер. Това е физическият свят, света на движението. Има ли смисъл движението на тази кола? Този човек, ако го запитате защо е трябвало да мине през тази улица, има ли философия? Че вие сте се събрали да разсъждавате за философски работи. Той пет пари не дава, кара колата, вдига шум. Когато вие казвате, че пет пари не давате за мнението на другите хора, то е такъв шум. Следователно, щом проучите закона на чувствата, вие ще имате условия за проявяване на първите етапи на числото 2. Ще знаете как да съединявате и разединявате материята. Когато не знаете да съединявате и разединявате добре, тогава нищо не може да направите. Ще размножавате. Вие не сте изучили изкуството да разединявате, да платиш и да разплатиш. Щом не си отбелязал, както търговците, ще го изплатиш. Той е същия закон. Ако не знаеш как да го изплатиш, ще го късаш. Късай и хвърляй. Хубаво, онзи, който не знае да плати, коя дума ще турите? Онзи, който не знае да плати, той пък търпи нещата. Натрупване нишките една върху друга не е платно. Платно е да свържеш една плитка с друга, да ги наредиш по божествения закон. Тия нишки образуват цели кръгове. Значи най-първо трябва да получвате топлината. Някой път казвате: студено е сърцето ми. Топлина трябва. Щом е студено сърцето, най-първо направете гимнастика, да размърдате краката. Вземете и раздвижете всичките членчета, да влезе кръвта между тях. Ще измените топлината, изведнъж ще се промени състоянието. Вие сте хора с високи идеали и за тия малките неща казвате. Тия са малки работи. Но вашият живот зависи от тези малките, не зависи от планетите. Те вървят по своята орбита. Но какво е състоянието на вашите пръсти, може да ви попречи. След това, ако не мине, ще пиете една-две чаши топла вода. Ако и това не помогне, ще отворите книгата на вашия живот, ще видите колко погрешки сте направили и ще ги изправите. Ще видите колко брочове имате,
ще плащате, ще изплатите всичките полици, които имате да давате. Някои не плащат на физическото поле, плащат духовния свят. Те са щедри, понеже тук не ги захваща. Ако и това не помогне, ще седнете и ще се молите. Ако и на молитвата не се отговори, то ще намерите беден, страдащ човек, ще му направите едно малко добро. Ако искате в един ден, ако вървите по този начин, чудо може да направите с живота си. Разбира се, той, върху което говоря, е несвързано, понеже не знаете как да го направите. Сега ще ми кажете, как да се молим. Колко минути седи една молитва? От една минута до 24 часа на ден. От 24 часа повече не може да се молите. От една минута, две, три, до 24 часа и тогава голям молитвеник сте. Но седели ли сте 24 часа без да се движите, да бъдете като една статуя? Никакво мърдане на устата. Мърдането на устата е окуражаване. Окуражаващ се човек казва: «Отче наш» и слуша. А онзи, който се моли, той ще се затвори очите и устата, ще забрави света и 24 часа ще бъде една статуя. Кой как дойде, може да го бута. Той ще бъде като статуя, невъзмутим. И тъй, на всинца ви трябва топлина. Сега на някои трябва топлина, а на някои трябва светлина, а на някои трябва движение. Някои трябва да се упражнявате. Някои трябва да проучвате топлината в нейните проявления. Някои трябва да проучвате светлината в нейните проявления. По този начин ще имате ония правилни схващания за самия живот, чрез които искате да работите. Най-първо човек трябва да бъде доволен, да има един вътрешен импулс да работи. Той не трябва да бъде като един ветропоказател, днес да мисли едно, утре друго. Човек трябва да има характер. Когато има убеждения, да го нарежат на парчета, да издържи. Днес да мислиш едно, утре друго, идеал не може да имаш. Трябва да имате свещени убеждения за себе си. Ако имате за себе си този свещен идеал, той ще ви избави народа от хиляди злини. Умът ви ще бъде съсредоточен, вие ще бъдете богат и лесно ще изплатите дълговите тук на земята. Сега аз забелязвам, когато на някой му стане мъчно, когато някой падне в униние, търси хората да го окуражат. Никой не може да те окуражи. Ще кажете, тогава? При Бога ще идете тогава. И в началото при Бога ще идете, и в края при Бога ще идете. Ние трябва да знаем, че всичките хора на земята, това са като платното, това са като нишките на божественото проявление. Всеки човек на земята аз го считам като една нишка на божественото проявление. Аз го уважавам до толкова, доколкото е важно местото, което той завзема вътре в божествения свят. Една нишка, изтъкана в платното, е на мястото. Една нишка, изхвърлена на улицата, може да е купринена. Всеки може да я гази, никой не мисли за нея. Хората за вас ще мислят, докато сте в божествения свят свързани. Всеки има своята ценност. Изплъзните ли се от божественото, губите. И тъй, сега трябва да поставите съотношенията. Ще дойдете да проучвате светлината, всяко едно ваше разположение на гняв, на съмнение. Не се плашете. Гневът дошъл, прощуплете как дошъл, разгледайте неговото естество, как се е образувал. Дошъл веднъж, ял и пил, нека плати дълга. У вас живял десетина деня, нека си плати. Съмнението дошло, и то нека си плати. Лицемерието дошло, и то нека плати.
всичките отрицателни недъзи на хората все са внесли нещо добро. Трябва да проучвате тяхното естество. Мнозина от вас бягате от греха. Човек, колкото повече бяга от греха, толкова с повече върши. Спрямо вашите погрешки дръжте едно положение. Да ви бъде безразлично дали ще дойдат или не. Не да бъдете индиферентни, не да правите погрешки, да се образува нахалство, но да ви не е страх. Като искате да живеете идеалния живот, погрешките са вреда на нещата. Аз намирам различие между хората. Съществува разлика между чувствата по количеството на топлината. Човек, за да бъде добър, трябва да има известно количество топлина. Няма ли тази топлина, не може да бъде добър. Както силата на богатия човек зависи от степента на неговото богатство, всякога може да си достави инструменти, може да обиколи цялата земя. Има условия. Следователно, количеството на топлината, която сърцето изпраща, ако може да намерите подходяща за вашите чувства, вие сте богати сърдечно. Цял ден да се печеш на слънцето и ако можеш да намериш една десетомилионна част от килограма, да внесеш такива калории в организма, е голямо богатство. Та първото нещо, ако искате да бъдете здрави, ако искате чувствата ви да бъдат нормални, непременно трябва да проучвате законите на топлината. Без той вие всякога ще куцате. Може да проучавате всичкия морал в света, какво е казал Христос, пророците, апостолите. Тия хора казваха, но Христос разбираше. Какво е казал Христос на едно място? Аз съм светлината на света. Значи, който може топлината да я превръща на светлина, той ще разбира тия закони. Сега вие, учениците на тази школа, имате широк простор за бъдеще. Със сегашните ви знания никъде не може да идете. С тия знания, които сега имате, вие ще постигнете всички посредствени работи, както всичките хора постигат. За да създадете необикновените работи, да създадете новата педагогика или новото ръководство на децата, трябват знания. Вие вчера засегнахте ред въпроси. Да се ражда човек и да се възпитава човек са две неща различни. Майката каква трябва да бъде? Вие този въпрос учихте ли? Тя трябва да носи детето в утробата. Вие в утробата носихте ли дете? Този въпрос, който не знаете, за него не говорете. Този въпрос за раждането на децата не го засягайте, то е един свещен въпрос. Не говорете за онова, което не знаете, не го засягайте. Всичките искат да се раждат. Държавата иска да се раждат войници, бащата иска да роди син, за да му работи. Това не е решаване. Вие ще проучавате този въпрос. Едно семе ще го поставите в разните почви, да видите какво влияние упражнява почвата на семенцата. Оттам започнете да проучавате въпроса. С раждането на хората нищо няма да научите. Майката нищо не ви е длъжна. Ами какво мен ми дължи почвата? Турил те някой в почвата, казваш. Тя ме застави да израсна. Роди ме. Тя казва, какво те родих? Туриха те, аз не те исках. Ти си натрапник. Когато проучвате този въпрос, ще дойдете до въпроса. Може ли човек сам да се роди? То е велика наука. Когато сам започнеш да се раждаш, тогава ще говорите какво нещо е раждане. Сам да се родиш. Щом искаш баща ти и майка ти да те родят, вятър е. Докато вас ви раждат по този начин, други да ви раждат, ще дойдат други, ще ви изтръгнат, ще ви отсекат, греди ще ви направят. Животът няма смисъл. Когато сами започнете да се раждате, ще подобрите живота. Ще се научите на благоприличие.
Не засягайте известни въпроси, които носят лоша форма. За любовта не говорете. Щом говорите за любовта, имате половата деятелност. Това ще разберат. Общение между двама души, това не е любов. Когато говорим за любовта, подразбираме, когато битието, безграничното, минава от едно състояние в друго. Минаването на тази енергия наричаме любов. Минаването на тая съзнателна енергия от едно състояние в друго. Не близостта на две същества, които може да се приближат и мислят, че вършат един божествен акт. Те вършат един търговски акт. За любовта ще имате един от най-високите идеали. Когато произнесете думата «любов», трябва вашето сърце, вашият ум да затрептят, да знаете една от най-великите истини – да се любим. Чакай да видя очите и какви са. Това е разврат. Очите са черни, светят. Щом светят, показва егоизъм, иска да яде. На онзи, гладния, очите светят. Не му светят очите, развален стомах има. Младите и старите няма да говорите по този начин. Така се е внесло сегашния разврат. Аз не говоря за тази любов. Това не е любов. Когато дойде любовта, вие ще изпитате един свещен акт. Ония, най-възвишените същества, които съществуват във Вселената, които се проявяват, минават от едно състояние в друго. Ние наричаме той минаване любовен акт. И като те минават, то носи радост и веселие на всички ония същества, които са свързани. Това наричаме любов. Сега казват, обичаш ли ме? Не се питайте, обичаш ли ме? Ако искам да те опитам, ще кажа. Тя си продай къщата и ми дай парите. Напусни жена си, децата си и ела ме последвай. Той значи любов. Какво ще каже жена му? Той е извеен човек, понеже продал къщата, понеже напусна обществото, жена си. И аз, като продам къщата и като напусна обществото, и аз съм извеян. Двама извеяни, като се съберат, какво ще направят? Значи, хубавите работи наричат извеяни, а глупавите работи наричат умни. И сега всички говорят, че майката трябва да ражда деца. Нека обикновените майки раждат деца. Нека раждат. Който има пари, нека строи къщи. А пък за вас, за бъдеще на новата култура, се иска новораждане. Да знаете закона, как вие сами да се самородите и да добиете любовта, която ще внесе безсмъртие на живота, ще ви направи свободни. По този начин ние ще имаме правилни отношения. Сега забелязал съм, има някои, дойдат при мене, показват като че ме обичат, интересуват се. Аз виждам, той се интересува от мене, но щом придобие това, от което има нужда, обръща гръб, не те познава. Та той никога не те е познавал. Изисква се високо съзнание да влезе да живее в божествения живот. За да познаеш първият акт на любовта, то не е имало милване. Сега той е новото положение на любовта, с която искате да се занимаете. Ако искате да измените тази мъдрост, която имате, трябва да мислите. Ако мислите по-обикновенному, тогава гласът ви ще бъде груб, сърцето грубо, умът ви разстроен. Станем най-първо, говорим за знание и ще останем прости. Говорим за воля, пък ще имаме безволие. Ние ще се приближим да изучаваме Божествения свят от неговата реална страна. Ти искаш да дадеш някому ръката, да го поздравиш. Питам, защо искаш? Дойда вкъщи, посрещнете ме, давате ръка. Защо трябва да се поздравяваме? Един обичай. Защо?
Онези, които го създадоха той поздравление, трябваше да го изтълкуват. Аз ще изтълкувам поздравяването. В поздравяването всякога има един акт, в който влизат пет течения. Ако тия пет енергии се предават, има поздравяване. Ако няма течения, не се образува никакво поздравяване. Не само едно течение. Пет вида течения трябва да влезат от едната страна на другата. Сега вие като ме слушате, ще кажете. Той, учителят, иска някои неща да забие в ума ни. Това не е механически. Аз не искам със страх. Ако с гвозди и можеше да се поправи човек, аз би ги забил. Това е насилие. Гвоздиите не правят хората културни. В говоренето за любовта това още не е култура. Но да проверяваме божественото вътре в себе си, то е близо до културата. Сега отред години аз забелязвам в учениците едно съмнение. Нямам нищо против съмнението, но изследвайте го. Щом се съмнявате, питайте защо се съмнявате. Съмнението показва, че имате живот. Щом някой се съмнява в мене, той е жив. Ако не се съмнява, той е мъртъв. Разсъждавайте, защото аз се съмнявам, за да минете към реалното на съмнението. Вие се съмнявате, че моите работи, отношения не са такива, каквито аз ги показвам външно. Аз ви срещна, каня ви вкъщи, казвате. Той така върши привидно. Вътре в душата си има друго убеждение, друга цел. Вие считате, че между моето външно проявление и онова дълбоко проявление има едно различие. Може да сте прави, може да сте криви. Ако сте прави, вие печелите. Ако сте криви, вие губите. В света животът всякога се изразява в печалба. В живота сме печелили, но загубата ще дойде, преходна е. Вие всички трябва да се стремите към препечелване. Ако съмнението дойде, той съмнение изразява един психологически акт – да се научите де е истината. Аз се радвам, като се съмнявате. Често усещам, казвам. Големи будали сте, защото криво съдите и нямате истината в себе си. Някой казва, този човек умен е. Право е. Аз имам за нещата строго определено разбиране. Аз не съм сляп. Вие няма да ме изненадате. Преди хиляди години зная своите погрешки. Ако имам погрешка, аз я зная отлично. Човек и в себе си се съмнява. Кога? Когато види погрешка. Аз се съмнявам в своите погрешки. Някой път се колебая тази мисъл да му дам или не. Извадя друга мисъл, премеря. С тази мисъл той може да извърши каквото му трябва. Някои мислят, защо се колебая. Не се колебая за вас. Аз мисля той, което давам. Ще причини ли този ефект, който божественото изисква? Желая и вие да разсъждавате по този начин. Ние в окултната школа от будали не се нуждаем. В школата съмнявайте се, гневете се, лицемерствайте, но мислете, всичко правете, но мислете защо го правите. Философия се изисква. И аз, като се приближавам до някой при вас, не мислете, че аз съм сляп. Аз, като се приближавам при онзи, който носи дрехата на лицемерието, и аз имам своето изкуство. Тогава взема, че заключа онази светлина на лицемерие. Той не може да види и мине през една затворена врата. Аз се скрия на друго място. Наблюдавам го, той се мъчи да излъже моята сянка. Може да излъже онзи в огледалото. Той се смее и аз се смея, но гледам в огледалото. Вие не може да изненадате Бога. Аз вземам себе си, не искам да опетня онова велико начало. Ние не може да изненадаме Бога в неговите проявления.
Да не мислите, че със своите постъпки, каквото и да направите, ще може да го оплетете. Той всякога ще остане зад стената да ни гледа. Той остава да извършим каквито и да са нашите мисли, каквито и да са действия, каквито и да са желания. Свободни ни остава. Казва само: не правете това. И воля дава, и сила дава, и средства дава. Като го направиш, започнеш да плачеш. Той казва: разсъждавай. И тъй да се повърнем към предмета. Ще изучавате топлината на живота. За мен е безразлично дали ще изучавате или няма да изучавате. Безразлично. Значи няма какво да се спирам аз. Законите са определени. Ако вие се спирате, има други същества, които не се спират. Преподавам той учение, не искате да ме слушате. Ще взема чантата един ден. Имам други ученици. Ще ида при тях, ще ме посрещнат. Ученици, които ме разбират. Ще си взема чантата, ще ида. Те ме чакат. Вие ще останете с вашите съмнения, с вашата философия. Ще дойдат други учители да ви учат. Няма да си губя времето. А ако вие ме слушате, ще ви взема със себе си, ще ви заведа пред другите ученици. Сега, каквото и да ви говоря, ще кажете: може да е тъй, може и да не е. Като ви заведа, ще ви кажа: той вярно ли е? Вярно. Няма да направя като онзи циганин. Аз ще ви заведа и ще ви кажа: доволни ли сте в реалността на нещата? Искам от вас да бъдете искрени, честни, справедливи. Искам да бъдете към мен такива, какъвто съм аз спрямо вас. В моята душа няма ни сянка да ви излъжа или да взема нещо от вас. Някои от вас ще кажете: ние уважение имаме. Вие не знаете какво нещо е уважение. Вие не знаете какво нещо е почитание. Когато идеш на гости в някоя къща, децата със страхопочитание се приближават, дадат ръце. Погледнеш по едно време, тук дойдат, хванат те за брадата, ако имаш брада. След 2-3 деня карат те да ги носиш. Често ученици, качили се на гърба на учителя, казват: я ни носи. Казвам: и вие ще бъдете учители, и вашите ученици ще се качат отгоре по същия закон. Каквото правите, ще ви направят. Правете добро, обичайте, за да имате обичта. Бъдете честни спрямо другите, за да бъдат и те спрямо вас. Ето основните правила, с които трябва да започнете. Обичайте, за да ви обичат, или обичайте, за да се прояви Бог във вас. Сега нека младите, вие всички сте млади, някои от вас се мислят стари, защото стар човек наричам мъдреца, а между вас такива ги няма. Срамота е да казвате стари, защото който от вас е стар, трябва да разрешава всичките въпроси. Щом това не можете, ще кажете: аз съм млад. А млади хора ние наричаме хората на онова велико възприятие, готовност да възприемат новото и да го приложат в живота, да вземат посока. Младият е готов на всички рискове, на всички жертви. Младият е готов да жертва всичко за великата истина. Беседа, държана от учителя на 8 юли 1924 година, Втори младежки събор.